Добър вечер! Това е централната емисия новини на AgroTV с мен Валери Станев. Ето и водещите теми днес, 28 юни. Екопътека за над 250 000 лева, изградена с европари от старата програма за селските райони. Над 1 милиард лева изплатени средства по програмата за развитие на селските райони за 2015. Изключителен интерес на производители от Ямболско към подмярка 6.3. В началото започваме с стартиралата извънредна среща на върха в Брюксел. В двудневните разговори държавните и правителствените ръководители от Европейския съюз обсъждат резултата от референдума в Великобритания. По-рано днес Германия, Франция и Италия излязоха с единна позиция, че не може да се водят неформални преговори за напускането на страната преди Лондон да задейства официално процедурата за излизане от общността. Мнозинството евродепутати приеха с 395 гласа за срещу 200 против. Резолюция министър-председателя на Обединеното кралство Дейвид Камерън още днес да задейства процедурата по напускане на Европейския съюз. За коментар по темата потърсихме евродепутата Андрей Ковачев. Ето какво заяви той в телефонно интервю за AgroTV. Първо, ние трябва да уважиме решението на мнозинството от гражданите на Великобритания да напусне Великобритания Европейския съюз, колкото и, разбира се, да съжалявам за това решение. Взето решение под въздействието на, меко казано, неверни твърдения на тези, които искаха Великобритания да напусне Европейския съюз. Разбира се, че европейските страни не могат и не трябва да затварят вратата пред Великобритания за по-нататъчно сътрудничество в различни сфери, било то общия пазар да остане отворен за Великобритания, но ръка за ръка с свободното движение на граждани на Европейския съюз и задълженията, които проистичат по тези политики, както е за Норвегия, така и за Швейцария. Но всичко това може да се случи след като правителството на Великобритания задейства процедурата по член 50 на договора от Лисабон, който урежда излизането на една страна членка от Европейския съюз. Продължаваме с другите водещи теми. Как с евросубсидии от старата програма за развитие на селските райони са изградени екопатеки за стотици хиляди левове? И възможно ли е една такава екопатека да е на стойност малко над 250 000 лева? Отговорът на тези и други въпроси в следващия репортаж. Представете си, че пътувате по селски път и изведнъж насред полето в страни от пътя виждате 2-3 камини за барбекю, няколко пейки, деска парзалка и една барака без да е ясно предназначението й. Такова място има в община Горна Малина. Оказва се, че то е част от екопатека, която е с дължина не повече от 4000 метра. Тя е изградена по старата програма за развитие на селските райони. И от тук идва въпросът, колко би могло да струва такъв вид съоръжение? От порядъка на 320 000 лева е другата екопатека. Като идеята е... мярка са финансирани? Мярка 313 от миналият програмен период. Имаме зони за отдих с детски кътове големи в началото на екопатеката, по-малка зона за отдих с детски кът в средата на екопатеката и в края на екопатеката отново голяма зона за отдих с детски кът. Оказва се, че общината е изградила още една такава екопатека по още един такъв проект, приблизително на същата стойност. Така сумата за екопатеки в района на общината възлиза на повече от 600 000 лева. Едната е в Белопопци, от язовир Белопопци до манастир Свети Илия, която е с дължина 4200 метра. Тя е така сравнително по-лек маршрут и се използва много интензивно от семейства. А другата екопатека е от паметника Рабаконак до връх Звездец и извора на река Бебреш. Над 1 милиард лева са изплатили от фонд Земеделие по старата програма за развитие на селските райони само за миналата година. Това става ясно от отчета на фонда, който днес беше одобрен от Министерския съвет.
От отчета става ясно още, че през 2015 година са изплатени средства за проекти по 22 мерки от програмата. Най-голяма сума е изплатена за дейности по мярката «Основни услуги за икономиката и населението в селските райони», а именно около 501 милион лева. За обновяване и развитие на населените места са дадени малко над 108 милиона лева, а за модернизиране на стопанствата 264 милиона лева. По отношение на директните плащания, в кампания 2015 година са приети над 115 400 заявления, като преведените субсидии по тях са близо 1,3 милиарда лева. Националните доплащания към директните плащания са на стойност 201 милиона и 400 хиляди лева. И още по темата. Европейските субсидии за земеделие са се отразили отрицателно на плодородието на почвата ни. Становището е на Асоциацията на българските села и университетски преподаватели в агросектора. В последните 10 години се наблюдава едно интензивно земеделие, което по никакъв начин не щади почвените ресурси, е мнението на експертите. Сеенето на едни и същи култури, например, изсмуква полезните вещества в почвата и тя губи своето плодородие. Всичко това се случва заради стремежа да се вземат повече евросубсидии за земеделие, уточняват от Асоциацията на българските села. И колкото и да се опитваме фермерите да отговарят на определени регламенти, за да вземат субсидии, аз познавам толкова много, които казват, аз 10 години гледам на една и съща земя, примерно царевица. Интензивното производство на зърнени култури много скоро ще даде отрицателно отражение върху почвата, категоричен е Борисов. Изтощаването на земята може да се окаже много по-скъпо в следващите години, липсата на почвено, загубата на почвено плодородие, отколкото това, което до някъде компенсира тези европейски средства на площ или пък по линия на инвестиционните проекти. Становището на агроекспертите по този въпрос е, че органичното вещество в обработваемите площи у нас е на критичните си стойности. 1,72% в сравнение в Съединените щати е между 5 и 8% органичното вещество. Ежегодно изораване на почвата на определена дълбочина, в резултат на което се мобилизира азота, почвите обедняват, деградират, разрушава се структурата, намалява се органичното вещество. Машините, с които се обработват зърнените култури, стават все по-големи и по-тежки. От 90-те години до сега масата на машините се увеличила с 8 пъти, а обработката у нас извършва върху една и съща земя, което също дава отрицателно отражение върху почвеното плодородие, добави Митев. Което означава, че подорният слой на много места е уплътнен и преуплътнен, т.е. твърд като асфалт. А това нещо трябва да се избегне, тъй като кореновата система да се развива на голяма дълбочина. Регионална информация от нашите кореспонденти. Изключителен интерес към подмярка 6.3 – стартова помощ за развитието на малки земеделски стопанства проявяват производителите от Ямболско. Регионалният офис на службата за съвети в земеделието започна консултации в средата на миналата седмица. Само за няколко дни през офиса преминаха над 90 стопани. Областните представителства на Националната служба за съвети в земеделието ще изготвят безплатно заявление и бизнес план за кандидатстване по подмярка 6.3 по новата програма за развитие на селските райони. Най-голяма интерес е до този момент на пчеларите и зеленчукопроизводителите от региона. Голяма част от кандидатите са пчелари. Те са допустими, тъй като техните стопанства са създадени преди 5-6 години, развиват се тези стопанства и имат този брой необходим за кандидатстване. Броя на пчелните семейства е от 35 до 125, но прави впечатление, че тъй като финансовия ресурс е ограничен и тези, които имат по-висок размер на стопанствата, те ще бъдат класирани за подпомагането. Кандидатите за подпомагане по подмярка 6.3 следва да са регистрирани като земеделски стопани по реда на наредба 3 за създаване и поддържане на регистър на земеделски стопани, като икономическият размер на земеделското стопанство да е от 2000 до 7999 евро стандартен производствен обем. Но не само това. Едно от изискванията е да има 33% доход от земеделие спрямо общия доход. Имаме вече трима човека, които сме върнали поради факта, че доходът от земеделие е по-малък от 33% и този кандидат е недопустим. Другите изисквания да притежават, ако са растениевъди, земеделска земя, която да е стопанисвана за предходната
календарна 15-та година, за да докажат доход от произведена земеделска продукция. За животновъдите да имат животновъден обект, регистриран също в година 2015-та, за който доказват доход от реализирана животинска продукция. Марина Георгиева от ямбълското село Маломир се занимава с животновъдство. До момента не е разчитала на подпомагане по европейските програми. Аз съм си направила план, в който съм ограда на фермата, ток да се прекара и чешма. Ние имаме овцеферма в Маломир. На каква финансова помощ разчита? Разбрах, че код 6.3 е 20 000. То не е достатъчно, но за първи път, за първа крачка, би трябвало да нещо да стигне. Според заповедта на министъра на земеделието и храните, приемът по подмярка 6.3 стартова помощ за развитието на малки стопанства е обявен в периода от 4 юли до 12 август. Сега поглед към аграрното образование у нас. Дни преди кандидат студентските изпити в Стопанската академия в Свищов наблюдават рекорден интерес към специалностите в катедра аграрна икономика. Все повече млади хора избират да се занимават с професии, свързани с земеделие и да се развиват в бранша, категорични са преподавателите. Оказва се, че през последните години все повече млади хора решават да се занимават с земеделие и животновъдство. Това от своя страна е сериозен знак, че най-старият отрасъл у нас започва да се възражда. За това ни разказва и Георги Димитров, докторант в Стопанската академия в Свищов. В момента това е една много актуална специалност. Определено смятам, че има реализация, има и място. Аз лично познавам повече от 50% от моя випуск. Се занимават както в структурите на Държавен фонд земеделие, така и в частния сектор като предприемачи, животновътство, зеленчукопроизводство, зърнено-житни култури също. Така тази година в Стопанската академия в Свищов очакват и рекорден брой кандидат-студенти, които да се борят за местата в специалностите на катедра аграрна икономика. Смятам, че наистина студентите, които се обучават бакалаври и магистри в нашите специалности, имат възможности да се развиват в специалност, която отразява съвременните насоки на модерното земеделие. По време на обучението си в отделните специалности студентите тук имат и възможността да участват в кръгли маси с представители на бранша, на които в реална среда да дискутират проблемите в сектора. Считам, че усилията и подготовката, които полагаме при нас самите и това, което предаваме на нашите студенти, са гарант за техния успех в бъдещ момент при тяхната реализация. Оказва се у нас, това е и секторът, в който след завършване на висшето си образование, студентите имат най-голям шанс за реализация. Вие гледате централните новини на Агро ТВ. Още теми в емисията. Пчелните семейства в Пазарджишко намаляват. Каква е причината? Темата следва. Земеделските министри на Германия и Полша настояват за опростяване на общата селскостопанска политика. И още родова среща в Гоце Делчев събра поколения, загубили следите си във времето. Слаба година и намаляване на пчелните семейства. Такава е тенденцията за област Пазарджик. За ситуацията към момента разказва кореспондентът ни Деян Цветков. За коментар по темата потърсихме Ангел Благов, председател на Съюза на пчеларите в област Пазарджик. Ето какво сподели той пред камерата на Агро ТВ. За тази година, да ви кажа, че е много особена. Първо, зимата беше мека, топла, очаквахме много жертви. Много жертви от пчелните семейства, понеже се изразходваха много рано, нали, хранителните запаси. Но така стана, че почти се запазиха семействата до пролетта. Развиха се много бързо, много добре се развиха. Пролетта излезе много лошо. Пролетта, особено по време на акациевата паша, почти не можаха да използват. След като не работиха и бяха много силни, започнаха отделни семейства и рояване. Трябваше да се намесваме, да предотвратяваме, нали, на голяма част от тях рояването.
Кражбите на кошери в региона не са рядко явление, каза още Ангел Благов. Причина за това са националните и европейските програми за подпомагане на бранша. Повечето от тях изискват определен брой кошери. Ако обаче през това време на пчелар са му загинали няколко пчелни семейства, той бързо търси начин да си ги набави на готово, за да не отпадне от програмата. Затова попитахме опитния пчелар, увеличават ли се желаещите да гледат пчели или бързо се отказват, сблъсквайки се с тези проблеми. Възрастните хора, някои, нали, намаляват пчелите, намаляват кошерите, бройките намаляват. Но който си е така, отвътре му идва пчеларството, до последно си ги гледа. Ангел Благов прогнозира какъв ще е пазарът на мед и как се движи цената. Предполагам, до сега средно вървеше 9 лева до тая година, но предполагам тая година се дигне. 10, 11, 12 вече може да стане, защото меда тая година е доста по-малко. Да е, може би, по-малко от наполовина от миналата година. Един млад пчелар, който иска да се реализира в тази професия, трябва да има преди всичко голямо желание и да обича пчелите, каза още Ангел Благов. Много важно за начинаещите пчелари е да четат специализирана литература, да се абонират поне за едно тематично печатно издание, да посещават лекциите и събранията на Пчеларския съюз в Пазарджик, както и да изучат анатомията на пчелата, уточни Благов. Поглед към Европа за нова административна и контролна система на общата селскостопанска политика в Европейския съюз настояват земеделските министри на Германия и Полша. Ето и подробностите. Бюрокрацията не бива да спъва икономиката, заяви Кристиан Шмидт след срещата си с полския колега Кшиштоф Юргел. Прекалените изисквания по отношение на администрацията и контрола на мерките в общата селскостопанска политика, които често не са достатъчно гъвкави, представляват допълнителен разход, който застрашава финансово стопанствата, особено в кризисни времена. Фермерите би трябвало да се съсредоточат върху земеделската си дейност, а не върху изпълнението на бюрократичните условия, се казва в заключителния документ от срещата. Затова министрите на Полша и Германия настояват опростяването на ОСП да достигне както до самите фермери, така и до съответните държавни органи. Всички условия на общата селскостопанска политика трябва да бъдат формулирани на разбираем език и да могат да се прилагат безпроблемно на практика. В противен случай фермерите и националните администрации няма да усетят улесненията. Въведените през 2013 година в рамките на реформата на общата селскостопанска политика, така наречени зелени мерки, могат да донесат полза за околната среда и климата. Това се казва в публикуван доклад на Европейската комисия. Документът отчита ефектите от прилагането на мерките през първата година от прилагането им, като се изтъква, че те са полезни дори за области, за които няма възможности за подпомагане по програмата. Докладът включва публичните консултации, които комисията е предприела и в които са участвали повече от 3300 заинтересовани страни, предимно фермери и земеделски организации. Анализът на прилагането на зелените мерки показва, че те работят, но могат да бъдат подобрени така, че да работят по-добре и да носят по-добри резултати. Преди всичко докладът потвърждава моите очаквания, че има нужда от опростяване на правилата. В това отношение аз поисках от моите служби да предложат възможности за опростяване и конкретни стъпки, които може да се вземат бързо и при възможност да бъдат предприети още следващата година, заяви в тази връзка еврокомисарят за земеделието Фил Хоган. По думите му, в края на 2017 година ще се направи една по-широка оценка на въздействието на мерките. 72% от земеделските площи в Евросъюза са в обсега на зелените мерки, които включват екологично насочени площи, диверсификация на културите и поддържането на постоянно затревени площи. Според доклада, повечето фермери са избрали да изпълняват своите задължения за екологичните площи, заявявайки азотфиксиращи култури, угари и междинни култури. Продължаваме със статистика за преработвателната ни промишленост. Над 51 000 тона бели саламурени сирена са произведени у нас през миналата година. Кашкавалът пък е над 20 000 тона. Това сочат данните от доклад на отдел Агростатистика. През 2015 година млекопреработвателните предприятия у нас са произвели над 74 милиона литра пакетирани млека за пиене. Заквасените млека са повече от 128 000 тона.
През миналата година са постъпили 516 милиона литра мляко за преработка. Над 90% е било краве мляко, над 3% овче, 1% и половина козе и по-малко от 1% биволско. Преработеното овче мляко намалява с 25% спрямо 2014 година. Спадът се дължи до голяма степен на мерките за ограничаване на заболяването син език по овцете. Нови партньорства с балканските страни очакват България. Такива са резултатите след първата балканска конференция на малките и средните предприятия, чийто домакин беше София. Представители на българския бизнес вече имат преки договорки с партньори от Хърватия и Босна и Херцеговина. Излизането на външни пазари е най-важната цел на малкия и средния бизнес у нас. Българските производители трябва да осъзнаят, че освен търговията в рамките на страната, изключително значение за напредъка им носят чуждите пазари. Към това се стремят от обединените бизнес клубове. Популярни сме с не едно или две неща и това, да речем, че е високото качество, което ние винаги сме предлагали в времето. Трябва да се върнем към това, да наблегнем отново на това, да докажем, че ние също можем да предложим високо качество. Вече много големи брандове отново се завръщат в България, изтеглят се от азиатските пазари и възлагат своите поръчки тук в България, така че ние трябва да използваме този момент и в комбинация с все още ниската цена на труда и не лошия корпоративен данък, все пак, който съществува в България в размер на 10%. Биохраните и биоземеделието, обвързани с туризма, могат да бъдат визитната картичка на България, допълва Кремена Димитрова. Всеки човек на възраст може да участва в този пазар, може да произвежда само една билка в градината си и да я доставя до близкия ресторант или близкия магазин. Просто ние трябва по този начин да обърнем мисленето си, че всеки трябва да участва в веригите на доставки, нещо, което беше също представено по време на конференцията. Партньори на конференцията са Икономическото министерство и Агенцията за подпомагане на малки и средни предприятия. Следващият домакин вероятно ще бъде Босна и Херцеговина, откъдето имаме официална покана да развиваме по-особените балкански отношения. И на финала на емисията нещо любопитно. Родова среща в Гоце Делчев събра поколения, загубили следите си във времето. Срещата е първа по рода си, а на нея отблизо и далеч се събраха родени в село Калапот, днес в пределите на Гърция. За вълнуващите мигове години след раздялата разказват кореспондентите ни от Благоевград. С литургия за здраве в църквата в Гоце Делчев десетките родове запалиха свещ с благодарност. В тази среща ние виждаме преди всичко родовата памет като една основа за патриотизма на българите. Патриотизма е това състояние на духа. Историята разказва как в началото на миналия век хората натоварвали катърите с багаж и поели от Драмско към България заради изгонването им от гръцките власти. Село Калапот, което днес се нарича Панорама, е било почти напълно изселено през 1913 и 1918 година. Тогава основната част от неговите жители се заселват в Неврокоп, днес Гоце Делчев. Бягали са от гърците? И дойдоха 13-та година войната. Наши са дошли 23-та година в село Сангартия, се е казвало. После Жостово, после Хаджидимово. Засел за тук, да. И после майка ми и баща ми се запознават в Жостово и се оженват и идват в Пловдив да живеят. Баща ми е бил бебе, когато идват, нали, от Калапот идват по тия наши места. И едни от братите, сестрите в Хаджидимово, други в Гоце Делчев, други в Станимака отиват. Асеновград. Това си спомням. Днес около 50-те семейства, изселени от Калапот, са доволни, че отново са намерили корените си и за да увековечат историческата си среща, засадиха дърво, което ще напомня за тях на поколенията. Вие гледахте централната емисия новини на AgroTV. Остава да разберете какво ще е времето утре и как се котираха агрокултурите на борсите днес. Късната ни емисия новини започва в 22 часа и 30 минути. От мен, приятна вечер!